Готови ли сте за голямото събитие? Готови ли сте за грохот? Ето го. Вижте това! Кой иска селфи? Могъщи пипала, татуирал съм си цялата ти история! Да! В историята на борбата, на чудовищата, не е имало шампион като могъщи пипала. Феновете се питат, има ли претендент с устрема, с силата и дисциплината да стане следващия шампион? Едно. Май за днес стига. Следващата година. Стив може и да не ви впечатлява, но в него се крие истински шампион. Изял ли го е? Благодаря. Чудесни сте. Грохот на ринга. Наистина трябва да поработиш върху това. За щастие, имам решение. Какво? Това е категорично не от мен. И вдигай! Повтори го! Отново! И пак! Това е! Успя! О, не! О, не! О, това е кошмар! Януари 2021 в кината.